Всяка година в България умират над 15 000 души от мръсен въздух. Основен източник на замърсяването е отоплението с дърва. За 4 дни измерваме качеството на въздуха в 4 жилища с 4 различни отоплителни уреда. Днес сме в село Ковачевци и тук ще измерим замърсяването на въздуха в помещение, което се отоплява с печка тип чудо, но по-съвременно производство. В момента измерваме качеството на въздуха преди да запалим печката, за да знаем колко е чист въздуха в стаята преди това и да може да сравним след като печката започне да гори да отоплява. Ще мерим с два типа уреди, това се казва Pitrax, с него мерим брой финни прахови частици на кубичен сантиметър. Това е Dustrax, с който мерим масата на фините прахови частици на кубичен метър. Като с този мерим до 1 микрон, докато този има повече възможности, разделя ги, мерим 1 микрон, ФПЧ 2,5, ФПЧ 10 и всичките заедно. И от него имам още един уред, с който ще сравняваме данните. При отоплението на дърва винаги се отделят фини прахови частици и други замърсители на въздуха. Две неща са важни, за да направим така, че замърсяването да е възможно най-малко. Печката да бъде ефективна, да има добро горене и да отделя малко замърсители, а дървата да бъдат възможно най-сухи. Като за сухи дърва приемаме, ако са с влажност, до 20%. Нашата препоръка е да се горят дърва, които са изсушени по една година, нацепени като това дърво. Т.е. заредете се от предния сезон, за да имате сухи дърва и да замърсявате по-малко въздуха навън и във вашето помещение. Разпалването на печката е процесът, при който се отделят най-много замърсители. Това е така, защото температурата на горене все още е ниска. Ако има някаква влага в дървата, тя трябва първо да изчезне и тогава да започне горенето. Затова е важно да подредим добре в началото печката си, за да избегнем възможно най-много замърсяването с фини прахови частици. По принцип, най-добрият вариант е да направим редено отдолу нагоре, т.е. най-едрите дърва да са отдолу, нагоре да са по-ситните и хартията. Но тъй като тази печката, която ще използваме за палването, е странично отдолу, това е невъзможно. Затова започваме с хартия, в случая вестници, които да започнат горенето. Слагаме така доволно от тях. След това слагаме добре на издялкани, възможно най-ситни клечки от, разбира се, възможно най-сухото дърво, с което разполагаме. Подреждаме ги. Много е важно, когато подреждаме в началото печката, да избягваме тя да бъде прекалено натъпкана и да има прекалено много материал в нея. Виждате как слагам дървата, така че след като се запали и изгори, хартията бързо ще изгори, да има достатъчно възможност за въздуха да прониква и да гори. Това е важно, така да се каже, да купчинката ни вътре да диша, да не е задръстена. И ще сложа и една-две накрая малко по-дебели летвички, които да се подхванат. След като това нещо изгори, едва тогава ще сложа първото, или по-скоро към края на изгарянето им, ще сложа първото по-дебело дърво. Палиме печката. Ето тук отдолу се пали. След като са разгорели най-тънките дърва,
ще заредим вече малко по-дебели, сухи дърва и когато трябва да стремим максимално бързо да го правим, за да не излиза замърсяването, което виждате от печката и да не пренатъпваме печката. На тези две графики представяме резултатите от измерването, което направихме. На горната виждате данните за ултрафините частици, които измерихме с Питрака, а на долната виждате за ФПЧ 2,5 и 2,10, съответно в жълто и в синьо, които измерихме с Дъстрака. Дали сме за ориентир, това е една граница, която Световната здравна организация приема, че над нея стойностите са високи за ултрафини частици. А тук виждате препоръките им за норми, за фини прахови частици 10 е в синьо и за фини прахови частици 2,5 е в оранжево. Това, което се вижда е, че след запалването на печката и след първото добавяне на дърва, стойностите стават много високи. След това почват постепенно да спадат, най-вероятно защото печката загрява. Когато добавяме дърва, виждате, че има и леки пикове. Ето тук се виждат и леко скачат стойностите. Трябва да отбележим, че някъде след последното добавяне на горива, вече оставяме печката, дори тогава не добавихме много, така леко да изгасва. И съответно стойностите падат. Това, което направихме като изчисление, показва, че средната стойност за ултрафини частици е малко над 20 000, т.е. минаваме тази граница средно за измерването, а пък 60-минутният пик в измерването, който се пада някъде тук, е над 53 000 частици, което е около 2,7 пъти над тази норма. Виждате долу също, може би на око може да се прецени, че и в двата случая минаваме нормата за ФПЧ 2,5, средно измерихме 59 микрограма, а пък максимално 235 микрограма. И ако бяхме измервали 24 часа, за да можем коректно да сравним с тези 24-часови норми, най-вероятно щяхме да заключим, че са превишени. За сега това, което може да кажем е, че наблюдаваме високи и нездравословни нива на замърсяването на въздуха в помещението, както с ултрафини частици, така и с фини прахови частици 2,5 и 10.